Следващия момент при стендъп комиците, това е да измислят някаква тема, на която хората да се смеят. И на какво могат да се смеят хората? Ами на нещата, които виждат всеки ден покрай себе си и нещата, които искат да им се случат, обаче не им се случват. И какво виждат хората покрай себе си всеки ден? Ми виждат лайна. Какво искат? Ами искат секс. Значи ето ви двете теми в стендъп комедията, изобщо за хуморът, секс и лайна. Обаче, понеже ми е ограничено времето на сцената, реших да обединя двете теми в едно. И сега какво става? Ако обединим темите за секса и лайната в едно, се получава политика. Всички знаем, че политиците са абсолютни лайна и непрекъснато се чудят как да ни е балът. Ето ви ги двете теми, секса и политика в едно. И аз затова много обичам да правя политически хумор и изобщо да се базикам с тази част от живота и да не гледам чак толкова сериозно на нея, защото иначе стане трагично. И затова започнах аз да се замислям, понеже обичам и да асоциирам, изобщо да се представям нещата под един по-различен ъгъл и се представих, да кажем, политиката като личност. В смисъл, всички политици, ако ги обединим в едно и да получим една личност. Какво би представлявала тази личност? Доскоро много едностранно ни представяха медиите политиката, гледахме само нейното лице или лица. Обаче напоследък малко се разкрепостиха, обърнаха и другата страна на политиката, задната страна, която напоследък е много модерно и известно да се нарича Бареков. Задната част на политиката. Бареков е много интересен, защото той, например, е един прекрасен такъв човек-оркестър, който сам си е направил нещо като реалити шоу, което върви по почти всички медии и което се казва "Гласувай за мен". Той сам си му е режисьор, сам си му е сценарист, сам си гласува за себе си. И се надяваме, че един ден пък неговите продуценти може би ще се светнат, че не е чак толкова талантлив, ще му спрат финансирането, ще му махнат предаването, защото иначе на нас ще ни се наложи да го смъкваме от ефир. В крайна сметка, като боря за политиката като личност, и като всяка една личност, тя преминава през някакви житейски фази и изобщо развитие. Тези житейски фази още едно време са били разработени от Фройд. И сега, ако разгледаме, както ви казвам, политиката като една личност и фройдистките фази, какво се оказва? Първата фаза, според Фройд, в развитието на личността, това е оралната фаза. В оралната фаза човек възприема всичко, целият свят е в устата му. Това протича някъде в първите няколко месеца в живота на човека и всичко в устата му. Какво става с политиците? Тък му се пръкнат малко преди избори, няколко месеца преди избори, знаете как се навъждат, нарояват някакви нови политици и всичко им е в устата. Те не разбират какво говорят, но си говорят. Всичко е така. Те говорят от, да кажем, социална реформа, здравна реформа и стигат до други глупости, като увеличение на максималната работна заплата, пенсия, която щяла да има, например, размер, колкото е седмичния оборот на едно средно казино в Слънчев бряг. Нали, някакви такива фантасмагории. Изобщо тогава девиза в оралната фаза на политиката, това е "обещал съм и още ще ви дам". Следващата фаза, вече малко преди избори, това е, според Фройд пак говоря, това е аналната фаза. В тази фаза политиците са готови да се нагъзят на всеки, изобщо да понесат всичко, само и само да преминат в следващата фаза, в креслото на властта. И в тази фаза те се държат на принципа на пирона. Не знам дали знаете принципа на пирона какъв е. Значи, принципа на пирона е, за да пропиеш, първо трябва да ти го начукат. Много от тях са абсолютно склонни да правят такива компромиси със себе си, за да преминат в следващата фаза, която е фалическата фаза, според Фройд. Те
те вече, някои от тях са се наместили в стола на властта, така да се каже, отдъхнали са от предишната фаза, поемат въздух, нали? И фалическата фаза какво представлява? Ами това си е през фалуса ми е за вас електорати. И вече като се поуспокоят съвсем, и вече които дозреят до съвсем такива властови позиции, те преминават в последната фройдистка фаза и това е гениталната фаза. Какво представлява гениталната фаза, да ви обясня сега? Те си стоят спокойно, електората долу недоволства и те си местят гениталиите от левия кръчел до десния. Долу народа показва среден пръст, на тях изобщо не им дреме. И тяхната логика в този момент и в тази фаза е: ами, кучетата си лаят, кервана си върви, или пък вие ни показвате среден пръст, но пък го усещате. Някакви такива неща. И с колегите, да продължа нататък, с колегите имаме... Колегите, мълчете, ако обичате. С колегите имаме от време на време. Аз в момента ви базикам, защото вие не искахте да ми представите и ще ви гавля цяло вече. Така. Така, с тях имаме разни... разногласия и спорове. Разногласия и спорове имаме доста големи по въпроса за това, кога е започнал стендапа в България. Изпитваме известно чувство на гордост, че всъщност нашата формация тук се мъчим да поставим основите на стендапа, но изобщо нещата не стоят по този начин. Стендап в България е имало преди много години. Най-известният стендап комик, който години наред се занимаваше с това, беше Тодор Живков. След което той има изключително много последователи от новата генерация в последните 20 и няколко години. И дори аз, за да ви покажа това нещо, съм си направила някои извадки на истински техни реплики на стендап комиците от новото поколение. И сега ще ви ги зачета. Те са много любопитни, много забавни. Например, Нейчо Неев, човекът оркестър, който е бил къде ли не, казва: ега ти държавата, щом аз съм и вице-премиер. Нещо страхотно. Или пък Жорката Първанов. С подписването на този договор България се осигури голям член. Следващите са още по-добри. Аз съм в истински възторг от някои неща. Един от най-известните стендап комици, политици, т.е. имам предвид, това е, както всички се досещате, Бойко Борисов. Той непрекъснато ръси смешки. Например, да мачкаш Цветанов е все едно с гол от дупета ралеж да мачкаш. Или пък: аз съм прост, вие сте прости, затова толкова добре се разбираме. Страхотно, невероятно. Сега, появиха се и няколко нови жанра в тези наши стендап политици. Един е агресивен стендап. Майстора там е Волен Сидеров. Просто той е неотразим и недостижим. Като, например, за прокуратурата какво казва Волен? Няма да ме спрат някакви педерашчета. Той проявява и фантазия, играе се с думи, гледайте какво става. Аз няма да подкрепям Орешарски, нито Бадемов, нито Лешников. Има и друг вид стендап политици, които малко като нас по-сексуално го раздават в хумора си. Един от най-добрите е Яне Янев, който казва: аз не свършвам толкова дълго, колкото предполагате. Доста време ми трябва. Страхотно. Новия стендап политик, както вече засегнах темата, това е Бареков, който не говори чак толкова смешни неща, но се държи изключително смешно. Той, например, е казал следното нещо, направо официално го е обявил:
че Бареков твърди в интервю, че за него на следващите избори ще гласуват 2 милиона. Като ни уточнява дали тези 2 милиона са в лева или в евро. И изобщо, какво да ви кажа, те са ни голяма конкуренция. Първо, че имат много по-голяма аудитория, излъчват ги много по-често и освен това са много по-добре платени от нас. Което мен ме замисля дали да не създадем в крайна сметка една наша партия, такава на смешниците, които сме тук, защото те и другите са смешници. Поне ние и авторски хумор доста си правим, но така или иначе аз като обмислях тези неща, си мисля, че няма да е зле да направим една партия, даже име съм измислила и мисля да я кръстим КУР. Коалиция за управление на родината. И тогава, като те питат ти какъв си, ти няма да кажеш, че си обикновен член, ти ще кажеш, аз съм КУР.